8 декември по традиция се свързва с алкохолен туризъм и с неконтролируемо пръскане на пари от страна на студентите. Така ли ще бъде и тази година? Ще се опитаме да разберем от Румен Драганов, директор на Института за туризъм към Унибит. Здравейте, благодаря, че ни отделят това време. Да тръгнем така. Какви са очакванията за тази годишния 8 декември? Очакваните са около 208 000 да бъдат студентите, които ще празнуват редовни задочни и около тях още доста, които скоро са завършили, академичните общности, алумни и други. Като основно това, което ще се случва, ще бъде около студентските кампуси. Това са София, Пловдив, Варна, Бургас, Търново, Свищов, Русе, Благоевград и също така Камени къщи за гости, малки семейни хотели, бално-спа-уелнес хотели, вили, там където студентите предпочитат да се събират заедно, тъй като когато споделят една вила, те получават и по-ниска индивидуална цена. Как вървят цените? Цените, когато става въпрос за вили, те вървят между 400 и 600 лева. Когато става въпрос за индивидуални пакети, те започват от 95 лева и стигат до около 250 лева. А какъв е масовия вариант, който се предпочита от студентите? Масовия вариант е да търсят квартира на свой състудент, нали, да бъдат заедно или някъде, където могат да се съберат съвместно. Но най-интересно това, което споделят студентите, тогава, когато те са били заедно, именно в хижа, вила, къща за гости, тогава, когато повече хора са били заедно, имат незабравими спомени. Как ли е бизнеса на студентите? Те така желани клиенти ли са или се считат за някаква рискова група, която е склонна да остави хаос, да остави изчупени неща, мебели? Общото доста дисциплинирани студентите в последно време, ако така мога да кажа, тъй като те знаят, че всичко струва пари и ако някой повреди или увреди някое чуждо имущество, той ще дължи някакво обезщетение. Дори някой да изпадне в такова състояние на невъзможност да се самоконтролира, другите го контролират. Така че, бих казал, изключително възпитани, сериозни, симпатични, умни, млади хора са тези, които студентстват. А платежоспособни ли са? Като цяло тук не стои въпроса толкова за пари, колкото за организация. Ключовия в един студентски празник е организатора на събитието. Това са момчета, момичета, които умеят да избират къде заедно могат да бъдат останите, да ги организират, да ги мотивират за съответната почивка и да създават самия купон. И това е било винаги, но сега се наблюдава с доста така по-голяма степен от гледна точка на тази изобретателност, която имат младите хора, защото те трябва да се съобразят с различни вкусове, различни характери, различни желания, различно поведение. И не бих казал, че водещото е алкохола, колкото водещото е създаването на незабравими спомени и създаването на спомени за това, че това са сериозни хора, които имат сериозни намерения един към друг или към бъдещето, което смятат да развиват. А пълни ли са хотелите в момента за 8 декември? Като цяло не може да кажем, че са пълни хотелите, но ако има вила, тя е препълнена. А има ли такива, които ще изберат чужбина? Има и такива. От порядъка на около 1800 са тези, които ще бъдат по чужбина. Основно се търсят такива дестинации като Италия, като Унгария, Прага, Виена. Много се ползва Airbnb, т.е. те там наемат апартаменти, в който апартамент могат да оценят повече хора. И също това са хора, които имат опит при пътуванията, така че те пътуват с нискотарифни авиокомпании, ми излиза доста изгодно. Буквално ми изпреварихте въпроса. Точно за Airbnb исках да ви попитам. На практика това е един инструмент, който в момента е много популярен, особено сред по-младите. До каква степен ще се отрази на тази годишният сезон, не само около 8 декември, ми като цяло и по празниците, колко хора ще използват подобен тип модерни инструменти, не само този естествено, да пътуват в страната или в чужбина? Когато става въпрос за млади хора, те ползват модерни инструменти. Тоест, всеки един от тези хора, които сега виждат, че се разхождат по улиците на София, чужденци, които са много, те са дошли с нискотарифни авиокомпании, чрез тяхното мобилно устройство те са намерили най-добрата цена. 8 евро от Бирмингам до София или 8 евро от Милано до София. Или 12 евро от Франкфурт до София. Обратната цена е малко по-различна. Тя може да бъде 16-18, но също става въпрос за доста ефтини цени, които аз не мога да постигна, ако така сериозно пътувам, както пътувам. Нали, аз фиксирам дати, искам да бъда на определена дата на определено място, докато тук повече
ти избираш цената и тя те води към мястото. И същото е с Airbnb. Изключително доволни са тези, които ползват Airbnb сега в България, в София, в Пловдив, в други места, където има, защото те казват прекрасен апартамент, банята ми с едно огромно стъкло, което гледа към един улюпен калкан. Но всичкото е ново, нали, което ползват. И понеже те се настаняват повече хора, нали, те използват помещението по някой път 4, 5, 6, 7. Излиза и много изгодно. В България намират една абсолютно сигурна дестинация с много красиви, млади, говорещи чужди езици хора, гостоприемни, много евтина и вкусна храна от всякакъв вид, ориенталска, суши, традиционна кухня, италианска, голямо разнообразие, много евтини и хубави напитки, особено когато попаднат на винено изложение, където има свободна дегустация. Въобще, изключително много им харесва това, че това е един доста сигурен град, говоря за София, чисто метро, без графити по локомотивите и вагоните, без стъклата да са надраскани отвътре с остри предмети, без да има така онази характерна миризма на многото хора, които са дошли от всички краища на света, което може да го видим в метрото в Париж, в Лондон, в Виена, в Милано, в Рим. Просто аромата е друг, хората са други, те са изключително изненадани. Значи ние говорим, че много бежанци, те са на българската граница, но те ходят по улиците и не виждат това, което виждат в центъра на Виена или което виждат в центъра на Франкфурт или на Париж. И са изключително впечатлени къде се намират. И единственият въпрос е защо не са знали до сега, че има такъв красив град с толкова много интересни места. Може ли да говорим за това, че нискобюджетните авиокомпании са променили облика на туризма? Определено може да кажем, защото 2017 година е първата година, в която културният туризъм в градска историческа среда, заедно с другите алтернативни форми на туризъм, включително планински, кулинарен, младежки, екстремен, поклоннически, станаха повече като процент от характерния за България морски туризъм, който в годините беше 80%, 78%, 75%. Миналата година за пръв път паднахме съотношение на морски туризъм спрямо другите видове туризъм на 51-49, но тази година определено, 2017 година, за пръв път другите видове туризъм са повече от морския. Морския падна под границата и България действително придоби облик на 4 сезонна туристическа дестинация. Тоест, когато ние говорим за лято море, вече ни е съвсем ясно, че там имаме едни посещения, които са от порядъка на около 4 милиона и 200 хиляди. Когато говорим за есенен туристически сезон, виждаме, че има едни посещения, които са около 1 милион и 100. Когато говорим за зимен туристически сезон, виждаме, че става въпрос за 1 милион и 700 хиляди. И отново имаме пролетен туристически сезон, където е Великден, където са ред други празници, културни фестивали, които започват да се случват, който има малко над 1 милион. Така че като цяло, формирането на българския туристически продукт вече показва, че другите три сезона, есенен, зимен и пролетен, са повече, отколкото самия летен сезон, между 22 юни и 22 септември. А можем ли да отчетем, че и обратното е факт, ново за нискобюджетните авиокомпании, че средният българин се научи на тези евтини полети и в момента е склонен да избира няколко дни в чужбина, които няма да излязат много по-скъпо от няколко дни в България? Да. Спокойно може да кажем, че една голяма част от новите българи пътуват с нискотарифни авиокомпании, изключително изгодно. Те забравиха вече какво е редовна линия с високите цени. Те ползват Airbnb, те споделят пътуване, Uber, те използват всякакви форми на комуникация, която им дава пълна яснота по отношение на това какво се случва в тези градове, посещават галерии и изложби за съвременни изкуства, установяват контакти с сродни души от тези места и говорят наравно едно към едно, нали, като мисли и като споделяне на визии, на чувства. Това е изключително интересно, че се случва с тези млади хора. И в същото време имаме традицията, обичая, онези хора, нали, които пътуват по-бавно, които търсят по-голяма сигурност, които носят повече багаж, те не могат да пътуват с една
малка 50 на 30 чанта, която изискват нискотарифтави компании. И въобще продължава да съществува и другата по-тежка категория, която доста по-безсмислено е харчила и продължава да харчи парите си. Ако се върнем на традиционния туризъм, за който си говорим по принцип, какви са очакванията от зимния сезон, който вече е на прага ни? И както ви казах, около 1 700 000 ще са тези, които ще влезнат между декември и април, като една част от тях, около 190 000, ще влезнат за зимен туризъм, зименски и сноуборд туризъм, като виждате, че това число не е толкова голямо, тъй като имаме ред други, които влизат с друга причина. Те могат да отсядат в планински курорти, но или съпровождат, или ползват бално спа и уелнес, или ползват някакви други услуги. Но голямата част явно, че идват по други категории туризъм. Това е, както казах, бално спа и уелнес на територията на цялата страна. Това много добре се развива като продукт. Културният туризъм, градска историческа среда, защото не може да наречем по друг начин разходките на тези млади хора около археологическите разкопки, които станаха в центъра на София. Други въпроси дали ги интересува или това е бил център на тяхното пътуване, но те са впечатлени от това, което виждат в града. Те са, за тях архитектурата е много интересна. Тази смесица от тоталитарна архитектура, която имаме на основните правителствени сгради в самия център, и изключителното много виенски постройки или постройки, които са копирани от различни модели европейски в началото на миналия век. Ако щете, парапети, врати от ковано желязо, във всички тези стилове, еклектик, арт-деко и различната смесица, дори която имаме по отношение на панелните блокове, пък с строителството, което е било при социализма, до съвременните постройки, които също са интересни за тях, по начина, по който те са изпълнени. Но най-важното е контактите, които имат с хората. Те са впечатлени от това, че българите са изключително комуникативни. Те където и да се спрат, са канени да отидат на гости в спокойна среда, с още млади хора, да споделят времето си не шумно и не бих казал толкова много да наблягат на алкохола, колкото наблягат на морала и на обмена на информация по отношение на съвременния светоглед. Тоест разговорите им съвсем не са пусти и съвсем не са отвлечени, а са разговори, които са споделяне на съвременни идеи за развитието на света. И то в този начин, сега, когато намаляват възможностите за конкретна работа на работника, наведен над машината или над селскостопанската техника, а този, който се занимава с споделени визии, свързани с културата, изкуствата, на говора, на музиката, на танца, на светлината, те изключително много се интересуват от съвременните изкуства и начина, по който това се вижда от съвременната българска младеж, и това правят. Доста оптимистична картина чертаете. На практика, откъде очакваме туристи тази зима, от кои страни? Разбира се, основно от България. Нали, тези, които ще ползват зима ски като услуги на почти всички места, които предлагат ски, около 36. В България това са около 286 000 екипирани с възможности за ски и сноуборд българи. Но също така тези, които ползват бално спа и уелнес от чужбина, главно от съседни страни. Ние имаме най-много посещения от съседните страни: Гърция, Турция, Македония, Сърбия, Румъния, когато става въпрос включително и за ски, но също така сноуборд, ски и бално спа и уелнес. И съответно специално за бално спа и уелнес имаме различни гости. Тук вече големите числа като чуженци са тези, които идват и от Русия. Много от тях са закупили втори дом, особено в такива градчета като Поморие, където те използват тази възможност и през зимните месеци прекарват по-дълго тук, използват хотелите, които предлагат бално спа и уелнес услуги. И разбира се, много идват за културен туризъм, градска историческа среда. Буквално 3 седмици остават до коледни и новогодишни празници, ако не и по-малко. Можем ли да кажем, че вече всичко е разграбено? Не може да кажем, че всичко е разграбено. Винаги има и такива много симпатични хора, в които в 21:30 на 31 не знаят къде ще бъдат в 24 часа. И мога да ви кажа, че това са най-симпатичните компании. Се залепите за някакъв такъв, да знаете, че има купон.
Но като цяло това са семейни празници, традиционни празници, хората се събират около огнището и когато казваме това нещо, това са различни възрастови групи, от възрастни родители до малки деца и бебета. Така че отговорността на тези, които организират тези събития, не е как да ги изведат от къщи и да ги заведат все едно къде, а е повече как може семейство да се събере, било за Коледа, което е много важно и традиционно, и съответно за Нова година, където пък се търсят повече корпоративните събирания, колеги, партньори, които искат да бъдат заедно. Там е най-добре да бъдете близко до някои от шефовете, с които работите, така че да може да ви върви през цялата следваща година. Добре, вкарвате и хумор. Да попитам все пак обаче, има ли българи, които ще изберат по-луксозни варианти за празниците, някакви екзотични дестинации? И ако да, каква бройка са те и какви суми са готови да вложат в това удоволствие? И тези, които искат да си го причинят, тъй като бих казал, че едно пътуване не е нещо лесно. Пътуването е тежък физически труд. Човек трябва да подготви багаж, да мъкне куфър. Има и такива движения, които няма кой да ги свърши. И освен това, всяко пътуване е доста отговорно. Ние не можем да кажем, че имаме голяма част българи, които искат да бъдат или посещават екзотични дестинации, въпреки че видяхте сега, около вулкана на остров Бали се оказа, че имаме доста сънародници, над 30, които се оказаха на територията на Бали в едно никого време. Или българите като цяло пътуват в различни части на света. Те пътуват както по екзотични дестинации, редки острови, така и по дестинации, които са свързани с екстремни натоварвания. Така и места, които пък са характерни повече за шопинг, нали, място, където могат да се похарчат доста пари, тъй като сега по Коледа и Нова година, независимо от всичко, така доста намаления. А пък и тези, които ви съпровождат, са с по-развързани киси и са склонни да харчат повече пари. Българите харчат няколко милиарда около празниците за подаръци. Сравнено с парите, които ще похарчиме за туризъм, около 60 милиона за чужбина по Коледа и почти толкова около Нова година и някъде около 85 милиона тук в България при някакви цени средни от 265 лева. Тези, които могат да си позволят да пръснат повече пари, го правят с удоволствие. Тъй като вървим към финал на разговора, няма как да не ви попитам, то вече ни се стана някаква традиция във всеки разговор. Накрая си говорим за прословутото европредседателство. Съвсем малко остана. Бизнесът, специално в туристическия бранш, също ще бъде силно ангажиран в процеса, тъй като ще бъдат посрещани големи делегации. Каква е оценката? Готови ли са вече хотелите и другите места за настаняване да приемат тези гости от Европа? Вижте, когато казваме, че ние очакваме да обслужим в този период на пролетния сезон и на зимния сезон над 2 милиона и половина чуждестранни туристи, говорим за някакви 20 хиляди, които ще бъдат по време на председателството, като чиновници и други да дойдат в София и в някои други градове, това не би ни сътруднило. И от тази гледна точка бизнесът гледа на европейското председателство повече не толкова на това, че ние ще обслужим определен брой бизнес посетители или държавни чиновници, а повече на голямата реклама, която ще се направи България, защото всичките срещи, които провеждаме, включително и в днешния ден с една китайска делегация, бяха свързани с това, че в този период се генерира много голям интерес към дестинацията България. И ние успорено с това ще проведем различни събития, конгреси, конференции, срещи, изложби на хора, които искат в чужбина, които използват случая, че в момента в съответната страна, както е случая България, се провежда много голямо събитие и те искат да имат съпътстващи събития, които са по време на това събитие. И от тази гледна точка не само в София, но в Пловдив, в Варна, в Бургас са предвидени доста мероприятия, в които активно участва и туризма. Включително когато става въпрос за Черноморския регион или когато става въпрос за развитие на определени видове туризъм, ние ще имаме доста делегации и веднага след това нас ни очакват още събития, тъй като от 1 януари имаме година, която е година на културно-историческото наследство. София е една дестинация, която е свързана с спортния туризъм. Пловдив от 1 януари 2019 година, културна столица на Европа. Всичко това генерира много голям интерес. Срещата България-САЩ, срещата 16+1 с Китай. Това са събития, които, повярвайте, правят много голяма реклама на България. И оттам очакваме това, което да се случи като туризъм, е
Не да говорим за числата брой туристи, с които до момента си служиме като инструмент, а да започнем да говорим за средна заетост, която е доста ниска, независимо от това, че ние говорим за голям брой туристи, но тя е под 50. Т.е. има 50% празни легла, което означава 50% свободен капацитет. Същото по отношение на цените, които са доста ниски, и оттам ние не можем да си платиме заплатите, оттам не се чувстваме добре и оттам не може да имаме работна ръка от България, която бяга в чужбина, търсим някакви, които дойдат тук да работят за без пари, които не може да се случи. Тоест, големи преобразования, бих казал, значителна реформа ни очаква от тук нататък в туризма, не само да обслужваме повече хора, а да се научиме да водиме преговори, да отстояваме цени и да плащаме заплати такива, които се плащат в Европейския съюз, така че българите да могат да се чувстват доволни и богати. Да, се получи. Добре, много ви благодаря за този разговор. Това беше всичко от нас за тази седмица. Екипът на Денят на живо ви желая спокойна вечер.